събрали сме в Твоето свято име, молим Те да ни помилваш, да ни благословиш, да ни утешиш, да ни изцелиш, да ни простиш греховете. Ето навлизаме в Страстната седмица, пред която Църквата празнува Твоето принасене на тялото и кръвта Ти в жертва за нашите грехове и за греховете на целия свят. Нека с страхопочитание да си спомним за тия събития и Ти ни помогни да се приближим по-близко до Тебе и да изживеем тия събития, които са станали някога в Израел на Голгота, около Голгота. Помогни ни, Господи, да ги приемем като живи свидетелства. Молим Те, Боже, пази ни да не се отклоняваме в различни други учения, човешки матрования, но да държиме чистотата на Христовото Евангелие. Благодарим Ти, че ни пазиш, че ни помагаш, че ни изцеляваш, че ни храниш. Благодарим Ти за водата, за въздуха. Благодарим Ти за мира си имаме в България, защото по други страни има войни, бедствия. Ние Те молим да опази страната ни, Господи, от природни бедствия, от катаклизми, от катастрофални земетресения, наводнения, урагани, торнади. Бъди милостив към нашата страна, Господи, помилвай ни. Бъди сега с нас и ръководи това събрание, Духа Святи. Молим Те за всеки един от нас, молим Те и за Йордан, молим Те и за Божидар, и за всички тия човеци, те също имат друг народ. Спасение, но е необходимо смирение и покаяние. Помогни му и на Йордан да се смири, да се покаи, да се плаща на работа, да не ходи в църква на църква да проси. Помогни, Господи, и на всички други, които са отеснени, преследвани, болени, заради вярата пред. Помогни, Господи, да настане мир в Израел, да настане мир в Украина, да не гинат жени, деца, старци, невинни хора. Господи, вразуми ги тия управници, да дойдат на себе си, защото всеки ще отговаря за делата си в съдния ден. Помогни ни и ние да внимаваме, да не взимаме страната на ние, които вършат безобразията, проливат кръв невинна. Пази ни, Господи, молим Те, пази и домовете ни, семействата ни, родовете ни, родините ни и води ни по вечния път. Толкова Ти сме на тази земя да се държим здраво за Тебе и за Твоето пълно и чисто Христово Евангелие. Благослови ни, като са отеснени, като са притеснявани от различни пороци, от различни бесове. Освободи ги, развържи ги и помогни да се оттърсат от пороците. Бъди с всички нас и сега ръководи ни. Дай ни благодат за колени, дай ни благодат, Господи, за говорене, за четене, за разсъждение, за молитва, слава да бъде Духа Ти. Поклон на Святото Ти име, Свято Тройство. Амин. 365. При Тебе, Боже мой, по-близ да съм, само при Тебе, по Твое доверие от Тебе. Когато е потънал Титаник, са пяли тази песен. Да, тази песен. При Тебе, Боже мой, по-близ да съм, само при Тебе покой намерил съм. Зато ще моля непрестанен глас при Тебе.
Без страх, то я
Слушам зова
са прескърби и печал. Ще премина през Голгота, с Христа прескърби и печал. Ще Amen.
Сега е страстната седмица, ние вървим напред. Така, 13-та глава от Йоанна. Вече е минало четница. Исус е признал в Йерусалимската цар. След това се връща в Битания. Там отива на гости при Симон Кажения. Некои мътруват, нали, и казват, че Симон Кажения е бил баща на Юда Искариотски, защото Юда Искариотски се казва Юда Сигуров Искариотски, и това друга информация в Библията няма. Няма друга информация и вие знаете, че там се събраха, беше дошъл и възкресения Лазар и дойде една жена, която изви лозете на Исус със сълзите си, с косата ги обърса. След това чупи един съд с благоволно миро и помаза главата му, помаза и лозете му. И тогава Симон си мисля, че ако този човек знаеше какво е тази жена, не би позволил да се докосва до него, ако той беше пророк. Но тъй като и то знае мислите на хората, го попита. Симоне, имам нещо да ти попитам. Кажи учисти. Един заемодавец имаше двама длъжници, аз съм ги пресметнал там. Единия дължеше 50 лева, а другия 50 хиляди. И понеже не можеха да си върнат заемите, те му се примолиха и той прости и на двамата. Кой от двамата ще обикне повече своя заемодавец? Мисля, учителю, че той на който повече е простено. Добре отсъди. Така е. Защото аз дойдох тук и вода за краката не ми даде. По принцип трябва да знаем, че в Израел по това време са ходили с сандали, краката им са били напрашени. Освен това, те са влизали не сега в, като сега в мраморни стаи, а стаите са били послани с килими, с някакви черги. И обикновено хората са си събували, са си измивали краката, те са им давали крака, а на по-важните личности сами те са им избивали краката. Но Симон, биш прокажен, когато Господ е изцелил, не даде вода на Исус да си измие краката. Това е едно пренебрежение към му. Освен това е имало обичай, освен с изливане на краката, тогава по това време, а и апостол Павел, нали, нравите са били малко по-различни, гостите са ги посрещали с целувка. Хората са и целували. И целувка не ми даде. А ето тая жена, откакто съм дошъл, не е престанал да измива краката ми с сълзите си и с косата си да ги изтрива. И затова ти казвам, че им се прощават многото грехове. И тук само това искам да прочета малко 12 глава. 6 дни преди Пасха Исус дойде в Витания, дето беше умрелият Лазар, който възкръсна от мъртвите. Приготвиха му вечеря и Марта, като прислужеше, и Лазар беше един, и Лазар беше един от седещите с него на трапезата. Мария пък, която взе литра нардово чисто драгоценно миро, помаза нозете Исусове и скосата си утри, нозете му и къщата си изпълни благоухание
от мирото. И тогава един от учениците го види Симеонов Искариотски, който щеше да го предаде. Рече, защо да се не предаде това миро, за 300 денария и парите да се раздадат на сиромасите? Това той каза, не че се грижеше за сиромасите, а защото беше краден. Той държеше ковчежето и крадеше от онези, от онова, каквото там пускаха, а Исус рече, оставете я, тя запази това за земята, ако гребените ми. Ето ние виждаме от тук, коя беше тая жена, която направи това. Но, о, а воните слушаме, че това е била Мария Магдалена, а това е лъжа. За това ние трябва да говорим истината и да предупреждаваме хората за тия лъжи, които се говорят от амбоните и по пятните и по евангелските църкви. Ето я жената, това е, тая жена е, сестрата на Лазар. Тимо, я помисли, че е голяма грешница и тя не може да се докосне до Исус, но Исус му отговори. И това се отнася и за нас днес, да внимаваме, когато научим, че некоя жена или некой мъж върши грехове, да не бързаме да го осъдиме, защото ако този грешник се покае, той повече ще обикне нашия Господ. То такъв, който няма за какво да се кае, нали по пътя с брат Светъл се говорих и за моя съсед Димитър, той го познава. Абе, Димитър, повярвай бе, повярвай бе, живота не стига до, не е до, само до гроба. Повярвай, не мога да повярвам. Добър човек, кротък човек, не е някой престъпник, обаче губи най-ценно. И затова Исус казва, блудниците и пияниците изпреварват ви в Небеското царство. Кого изпреварват? Ами тия лицемери, фарисеите, които си мислеха, че като спазват някакви правила, там някакво правило, дават десятък от това и от това, от най-древните неща, постат два пъти в седмицата и те вече са в небето. Затова да внимаваме и ние, от кои сме, това е 12 глава, и затова ще прочетем и от 13 глава какво продължи да прави Господ през тия дни на така наречената страстна цена. Пред празника Пасха Исус, знаеки, че е дошъл часът му да премине от този свят към Отца и понеже бе възлюбил своите, които бяха в света, той ги възлюби до край. И във време на вечера, когато дяволът беше вече вложил сърцето на Юда Симонов и Искариотски да го предаде, Исус, знайки, че Отец всичко му е предал в ръцете и че от Бога е излязъл и при Бога отива, стана от вечерата и съблече горната си дреха. И като взе уброс, препаса се, после наля вода в умивалника и почна да мие нозете на учениците и да ги отрива с уброса, с който бе препасан. Дохожда проче при Симона Петра, а той му каза, Господи, ти ли ще ми миеш нозете? Исус му отговори и рече, което върша аз, ти сега не знаеш, а отпосле ще разбереш. Петър му казва, няма да умиеш нозете ми вовеки. Исус му отговори, ако те не умия, нямаш дял с мене. И Петър му казва, Господи, не само нозете ми, но и ръцете и главата. Исус му казва, умитият има нужда само нозете си да умие, защото цял е чист и вие сте чисти, ала не всички. Защото
той знаеше кой щеше да го предаде. Затова и рече, не всички сте чисти, а когато им помни нозете и си облече дрехата, седна пак на трапезата и им рече, знаете ли какво ви направи? Вие ме наречете учител и Господ и добре правите, понеже съм такъв. И тъй, ако аз, Господ и учител, ви умих нозете, то и вие сте длъжни да умивате нозете един други. Защото ви дадох пример да правите и вие същото, каквото аз ви направих. Истина, истина ви казвам, няма слуга по-горен от господаря си, нито пратеник по-горен от онова, който го е пратил. Ако знаете това, блажени сте, кога го изпълнявате. Не за всички ви говоря, а знам, кои съм избрал, но да се сбъдне писанието, който яде с мене хляб, дигна против мене петата си. От сега ви казвам, преди да се е сбъднало, та кога се сбъдне, да повярвате, че съм аз. Истина, истина ви казвам, който приема, когато аз пратя, мене приема, а който приема мене, когато мене приема оногова, който не е пратил. Като каза това, Исус се смути духом за свидетелство и рече, истина, истина ви казвам, че един от вас ще ми предаде. Тогава учениците взеха да си поглеждат един други, недоумявайки за кого говори, а един от учениците, когато Исус обичаше, беше се облегнал на гърдите Исусови, него Симон Петър кимна да попита кой ли ще и за кого говори. Той като припадна върху гърдите, на Исуса рече му, Господи, кой е? Исус отговори, онзи е когото аз натопя залък и подам. И като затопи залък, подаде го на Юда Симонов Искариот. И тогава подир залъка, сатаната влезе в него, а Исус му рече, каквото ще правиш, каквото ще вършиш, върши по-скоро. Никой обаче от насядалите на трапезата не разбра, защо му каза това. А понеже Юда държеше кръчежето, някой мислиха, че Исус му казва, купи каквото ни трябва за празника или да раздаде нещо на сиромаси. Той като взе залъка, веднага излезе, беше нощ. Когато той излезе, Исус рече, сега се прославя Син човечески и Бог се прославя в него. Ако Бог се прослави в него, и Бог ще го прослави в себе си и веднага ще го прослави. Че да, още малко съм с вас. Ще ми дирите и както казах на юдеите, че където отивам аз, вие не можете да дойдете. И вам казвам сега. Нова заповед ви давам. Да любите един други, както ви възлюбих. Да любите и вие един други. По това ще познаят всички, че сте мои ученици, ако любов имате помежду си. Симон Петър му рече, Господи, къде отиваш? Исус му отговори, където аз отивам, ти не можеш да дойдеш. Подири ми сега, а сетне ще ви последваш. Петър му рече, Господи, защо не мога да дойда подире ти сега? Душата си за тебе ще отдам. Исус му отговори,
Душата си ли за мене ще положиш? Истина, истина ти казвам, не ще пропее петел, като е три пъти не се отречеш от мене. И това ще стане на следващите дни, когато Исус ще бъде върнат. Така, това са събитията, които стават по това време. Аз ще седна, ще ми прощавате, че толкова крака ме заболя, до сега все пак по-добре съм, благодаря на Бога, че устоях малко. И така Исус се препасва, избива нозете на учениците и дава пример, че и всички ние трябва да се измиряваме един друг, да миеме нозете си. Разбира се, това се приема в някои църкви като задължение. Преди Господна вечера си измивате ни други нозете. Няма нищо лошо в това, но тук Господ ни говори да се смиряваме и да служим едни за други, за да нашата любов да не бъде само на думи, любовта ни един към други. И другото, ако забравим и поне това да запомним, че това е неговата най-нова заповед. Да обичаме един други. Да се обичаме, когато чуваме, че некой е християнин, да се радваме, да знаем, че той е наш брат, наша сестра в Господа и така да ги приемаме. А не да настъркваме едни срещу други или пък да се осъждаме едни други. За съжаление, в тази глава описано, то не е за съжаление, но е за поучение, че един от неговите ученици отиде и го предаде. Той беше се договорил вече за 30 сребърника да предаде своя ученик. За съжаление, той предателски дух продължава и днес. Много хора заради пари, заради слава, заради да стават известни, предават своите братя и сестри, за да може да угодят на противниците, без да си дават сметка кого предават. Защото в тези думи, който вас приема, мен и приема, има и друго едно значение. Който вас предава, мене предава. Който вас отвърля, мене отвърля. И за това ние сме свидетели, аз съм свидетел, че ония хора, които ни приеха с любов, без да се препират, без да доказват колко са праведни, без да ни обясняват, че ние сме заблудени и ни приеха, се радват на Божието помазание, на изцеление, на децата им, на самите те. Свидетел, спомням си за този човек, който имаше болно от 13 годишно момче и му казахме, приени като без да е вярваш, приени като Христови пратеници. Попитахме го има ли оръжие в къщата, той вика, аз имам магазин за оръжие. Продавам оръжие, имам оръжие. Ако искате синови да оздравее, ще трябва да се откажете от оръжието. Този човек се отказа от този магазин, стана охрана в една банка, изхвърли оръжието от дома си, приени като Христови служители и детето му оздравя. И книги са. Така се получава. И книгите. А, и две турби книги. Каквото казва, решите, че това не е редно да си в къщата ви и свали. И тим, че две турби с книги и свали от дома, без да философства и да га, ма тази книга е хубава, ма тази, разбирате ли, този човек ни прека наистина като Христови пратели.
И резултата е на лице. За съжаление, когато отиде и при вярващи хора, те почват да се пазарат. И явно не ни приемат като такива, а ни приемат като мен, като православни, Димчо като сектант и така. И почват да философстват, че ние сме заблудени, че те са в правия път, че трябва да си изфърлим иконите, че трябва да не вярваме, да не влизаме в православна църква, че трябва не знам какво и така нататък. И докато ни получават, а те горките са бедни, болни, измъчени, страдащи и разбира се, желаят и да се похвалят. Аз съм кръстен Святия Дух, аз говоря на нови езици, аз имам дарба на едиш какво си, аз имам дарба за такова веща знания, един има дарба знания, друг дарба мъдрост. Бог му дал някаква дарба знание, дали от Бога, ние не знаем. Но не ни приемат като Божи служители. И тогава резултатът не може да бъде добър. А който вас не приема, мене не приема. А който мене не приема, не приема оня, който ме е пратил. Ама кой сте вие, за да ви приемаме? И ви поканили сте ни да се молим, защото жена ти или детето ти е умира, болно е, ние сме дошли и ти казваме какво да направим. И така сме свидетели. Уния, които приемат това, което им казваме, се радват на свобода, радват се на изцеление, радват се на здраве. Другите, които ни отвърлят, наистина не се получава, защото е оскърбен не ние, не нас, а е оскърбен нашия Господ и Спасител. Много отдавна беше това, по време на комунизма, отидахме с един брат в Македония и там в едно село Колешино, там цялото село са вярващи, макар едни да са православни, други да са адвентисти, други да са пенсиатни, имаше конгрешани там. Събраха се на една поляна, имаше озрели череши тогава, не съм виждал толкова грамадни череши, грамадни, такива дебели череши, грамадни. И всеки държеше Евангелието, говореха си там за вярата, едни и други. И се представяха. Аз съм конгрешани, аз съм евангелист, аз съм адвентист. Едно момче съм го забравил, милички, ходеше по мене. Ма, брате, ако приемаш, вика, адвентното учение, Господ ще те благослови много повече. Ти и сега си благословена, ама повечето и ходи. И после бехме на квартира. Той сутринта дойде. Рано-рано ние си събудихте, ама приемете адвентното учение. Ревностни, ревностни хора. И така всеки се представи, имаше един старец с едно момче, те се представиха пък за яховисти и аз се обадих за тех, казвам, а вие там си изопечили малко, откраднали сте, махнали сте 19 стихове, сте махнали от откровението и сте си служили стихове, които вие си ги харесвате, това яховистите. Ами това е защото, вика, тия стихове са ги прибавили гърците и нашите учители са ги махнали и са прибавили истинските стихове от Евангелие. Както идея. И накрая тия хора се обърнаха към мен и казва, брато, ние се представихме кои сме и какви сме. А вие двамата какви сте? Кои сте и какви сте? От коя деноминация? И към ние двамата сме християни. И те си изсмяха всички. Е, па ние сите сме християни. Ме вика, вие сите сте християни, но аз не чух от вас нито един да каже, че е християни. Един бил конгрешанин, друг бил баптист, другия 50-тен, третия адвентист и аз не чух християни. Ема то се знае, ама не се знае. Хората, които са в света, не знаят. Като им кажеш, аз съм конгрешанин, значи ли за тях нещо това? Аз съм конгрешанин.
Кажи, ти си християнин, защо се притеснявате и защо се срамувате да се наричате християни? Но мисълта ми беше друга. Тези хора ни посрещнаха с толкова голема любов, че ни поведаха от къща на къща. Спомням си, това беше време, те там гледаха буби и почти във всеки дом имаше от такива клон, мори са шума от каква беше тая? Черница, да. И там лазеха бубите по черниците и да влезеш от нашия дом. И нали аз влизам мир на този дом да се помоли. Помолим и се почваме да говорим. Другите викат, брато, айде, че трябва и в нашия дом да дойдат. Да поведаха ни от къща на къща. Така се радваха тия хора, че са им дошли християни в домовете. Нали? И естествено тия хора ще бъдат благословени. По-късно научихме, че от това село беше избран президента на Македония, който загина в една самолетна катастрофа. Забрай, Борис ли беше? Забрай, как ли не? Но мисълта ми беше колко е важно, когато посрещаме такива хора, които идват в името на Исус, да ги посрещаме като все едно, че не го посрещаме. Все едно, че посрещаме нашия небесен Отец. И така запомнете тия думи на нашия Господ Исус. Нова заповед ви давам. Да любите един други, както аз ви възлюбих. Както Исус ни обича, така и ние да се обичаме едни други, а не да негодуваме, не да търсиме грешки. Един брат ми пише сега по скайпа, критикуваме там, че не съм прочел миналия път цялата глава. Ами не я прочитам, защото там цялата глава, нали, в 11-та глава от Коринтяните, апостол Павел казва, аз от Господа приех това, което ви предадох, че през нощта, която Исус беше предаден, взима чашата и така нататък. И накрая главата завършва, ако дойда при вас, ще ви обясня другите неща. Това няма нужда да се чете. Не, ти трябваше да го прочетеш до края главата, нали, и така нататък. И търсиме начин да си препираме и да доказваме. Добре, следващия път ще ви прочета цялата глава, но за да не се съблазнявате. Но аз считам, че не е необходима цялата глава, а това, което е важно за Господната трапеза, това да се чете. И така, брати и сестри, Исус препаса се, изми краката на апостолите. Апостол Петър, както винаги, той е много бърз. Господи, ти ли ще ми измиеш краката? Ако не ти измия краката, не имаш дял с мене, тогава и ръцете и главата. Той, който е чист, няма нужда да измие главата и ръцете си, а само нозете си. И така, нали, нека да помним думите на Исус, че ние трябва като християни. Ако сме Христови ученици, по това ще познаят човеците, че сме Христови ученици, ако имаме любов помежду си, ако се обичаме като братя и като сестри в Господа. Сега мислих да прочета това, което брат Деян приготвих го, но пак го забравих. Това означава, че може би не трябва да четеме за трите ангели, които предупреждават, че са изпратени, за да нанесат
поражения върху земята, а тия поражения започнаха, вие видяхте каква градушка удари Стара Загора и ние трябва да се молиме Господ да опази страната ни от бедствия, от земетресения, защото доколкото чух, значи вчера ли имало земетресение в Сърбия, его къде е Сърбия, земетресение в Гърция, земетресение в Турция, земетресение в Румъния и ни обикаля тук около нас, но Бог ни пази и явно сме малко по-специални българите, дано да няма в България. Дано да няма. Защото е страшно. А и тия бедствия, които стават по Америка, ние свикнахме с тях и си казваме, бе, имало е торнадо. Но с нощи гледах там това торнадо. Една женица казва, нашата къща е построена 1800 и не знам коя здрава камена зидария. Обаче всичко, това торнадо съсипа къщата ни и сега къде ще ходим, какво, как ще живеем. Бедствие върху целия свят. Това време ще дойде, защото Господ го е казал, но казва не е още края. Тия бедствия ще дойдат, ще дойдат войни, ние обаче трябва да заставаме да казваме, че тия неща ще станат, но трябва да внимаваме и на коя страна стоиме, за да не би да застанем на страната на тия, които измислят войните и избиват мъже, жени, деца, старци, разрушават си жилищата. И трябва да се съобразяваме в писанията, че тия времена ще дойдат, че войни ще има, че ще нападнат Израел от всички страни и пророк Захария казва, че ще настъпнат околните народи и ще кажа, ето, донесиха много богатство от целия свят, да ги унищожим, да делиме користи. Какви користи ще делат, не знам. Но, казва, Израел ще бъде светило, околните народи слабо. Ще бъдат слабо, колко и да са велики. Вие знаете сега, че няма да се занимаваме с политика, но Иран се хвали, че е много велик. Опитаха се да пуснат там 300 какви беше тия свалихи. 299 човека добрите. Изстреляха ракети, Катюша и теги свалиха, и други ракети свалиха ги, унищожиха ги. И само едно момиче леко е ранено. Изпълняват се тия думи, а аз имах сън от много година. Видях, че Иран се превърна в пустиня. Пустиня, като Сахара. И е възможно, не дай си Боже, защото и там живеят хора, живеят деца, живеят старци. Ние не желаем това, но Господ ще брани Израел, както е обещал, че когато ги събере, така и ще ги брани. Така ще се молим и сега да се помолим за Лора, която е била на изследвания и може би ще влезе в болница, Господ да помогне, имало е едно направление, което има още няколко дни, така че ще може да използва това направление, Господ да се смири над нея. Моля ви да се помолим и за една жена от долу Камарци, която е болна от рак на гърдата. Правили си една операция, втора операция. С нощи се обадихме по телефона и се обадих. Аз се търсих няколко пъти, но тя се беше минила с телефона.
по-добре е тъга. Ходи на някои дни, ходиха се и дали някои капчета или какви са. Пак е химиотерапия, но не една, как се казва така, така и пия капчета, дай Боже, да бъде изцелена. Символият се казва, Господа се свели над нея, аз се посетих преди една година, която беше. Молихме се за нея, тя усети помазание, повярваше в което ти. Но след това се е внушила, не знаем причината. Пак да се молим, Господа се свели над нея. И да се молим и за всички нас, и за всички, които сега нямам списък, но това е списък, който го четеме, хората го знаят. Също така, брат Стефан от Германия, той има болки в костите, ставите, Господ. Брат Явол има проблеми с сърцето, нещо имаше. Аз искам да прославя Бога. Днеска идвам от болницата и ми правиха едни изследвания на червата. И те са благоприятни и благодаря на Бога, че след като се молихме, той ни подкрепи. Слава на Бога! Слава на Бога! Руски дейтелство и така една като изповед, само да кажа на брата сестри. Ако може да се помолим за мен с църквата за изцеление, защото целият съм студент, ставам студ, пия ли течности и ставам целият студент. Ти пиеш лекарства, ама храниш ли? Не, лекарства не пием. Не е лекарство. Минал съм през някакви уритарни инфекции и неща, но не се лекувани. Те ми минаха, оправих се, обаче сега усещам парене в крака, ръце. И когато дойдох до нас с брат Димчо и почистихме огромна част от книгите и ти ме помаза, аз се почувствах много по-добре. На другия ден нямах нито проблеми с крака, нито разширени вени, нито нищо. Бех добре. Обаче не съм доизхвърлял някои книги, ето тук, и най-вероятно може за това да още нали не са изгорени. Аз търся къде да ги изгора, де, но още не са изхвърлени някакви неща. Ето тук, нали, не знам се кое беше, това беше на Джозеф Принц, това и на какво беше за причастието това. И при брат Сашо там в една църква се бех причастил на другия ден, а през седмицата неприлични неща съм правил и станах по-зле. Нали, това да кажа, че като изповед и Бог да ви прости и да ме изцели. Ей, тия неща, брат Димчо, нали това трябва да го махнем и да го изговим. Славен Петров. Е, това е за Божия дом за защита. Молитвите. Ами не знам, не мога, аз трябва да ги прочита, да ти кажа. Да, дали Лава Петров, дали е добро. Не го слушам. Тим ще го слуша, той ще ви каже, Лава Петров. Но имаш ли я тази книга, знаеш ли нещо за нея? Я погледни я малко. Още? Тя, Джозеф Принц проповядва... И какво беше това? Проповядва, че като вземеш Господна вечеря, я отравяваш. А? И тя я отравял. И не само това. Проповядва, че християните трябва да бъдат здрави, не трябва да бъдат болни и така нататък. Но това не е вярно. Не е вярно, ние виждаме от самия живот, че много християни, а и апостол Павел казва, точно там в 11 глава и поради тая причина мнозина християни са болни, защото не различават нали, Господното тяло и Господната кръв и за това те са наказани, за да не бъдат наказани заедно с света. За това, когато християните грешат, биват наказани. Света може да си греши, да върши безобразие и си живее жив и здрав, пада и за един миг отива в пада. Това е разликата между християните и света. И затова си съблазняват хората. Абе, готова, краде, лъжи, убива и жив и здрав. Жив и здрав, ама за един миг ще слезе в пада. А християните, Господ ни бие и наказва, за да ни вкара в пътя. И то е писано. Както кой от вас, казва апостол Павел,
не е наказан от бащите ви. Не били наказал баща ви, не били е укорявал, не били. А този, който върши безобразие и баща му не го наказва, той е незаконен син. Той е незаконен син. И затова пък бащите сега нека да внимават, че когато не наказват децата си, те децата им са като незаконни. Те едно по-ми интересува да си троши главата. Не може да си троши главата, защото той е твоя плът и кръв. И ти ще отговаряш съдния ден. Защо сина ти е там? Защо дъщеря ти е там? Защо ще отговаряш? Тия деца са ви дадени, за да ги възпитавате, за да ги обучавате, за да се грижите за тях. И знам, че е трудно, на мен ми е лесно. Коли че вижте, на тебе ти е лесно. Вича, защото ви жена ви деца, на тебе ти е лесно. И лесно ми е, но ти като си оженен и имаш три деца, трябва да отговарят за теб. А той вика, аз съм ги оставил да правят какво си искат. Но не е редно. Това ми каза Димитър Кручев. Дали да правят, а? На мен ли виж? Виж, какво пише, че ако имате болен човек в къщи, положете му ръка. Ако болният не е до вас, сложете ръка върху себе си на мястото, където е болен. Където е болен. Ти си точката на контакт в момента. Господ чрез теб ще действа другия човек. И тук изрежда цяла страница. В името на Исус Христос. Духове на болести, на немощи. Ма то човек, ако не вярваш, как ще да слагаш ръце, разбираш? Ако не вярваш, няма да стане. Сега. Той не го уточнява това. Искам, пак ще седна малко, сами извинявайте. Може да го махнем. При нас идва един брат, нали, който ние трябва да ходим, обещахме да отидем у дома му, да поговорим, да видим какви книги има, какво. И се оплаква от нападения, оплаква се от много болки по тялото, по. Но аз разбрах, че този човек полага ръце на невярващи хора. На невярващи хора полага ръце да се моли за изцеление на болни. И сега съм чувал, нали, тия, да ми се сърдат тия, които го говорят, защото ми казват, че брат Илия Миланов вика се моли за невярващи хора и Бог ги изцерява. Аз не вярвам, че Илия Миланов като се моли за някой атеист, комунист, той веднага оздравява. Аз ви казвам от моя личен опит. В моя дом дойде една жена, болна от рак, беше много зле. Не знам колко дни не беше спала. Доведе я майката на Митко Царски от Пазарджик. А тая жена беше от Панагюрище. И когато се помолих за нея, аз я попитах, вярваш ли Бога? Да, вярвам Бога. И се помолих за нея, Господи, ти знаеш, вярва ли, не вярва ли? И я видех с една голяма червена петолъчка тук на гърдите. И затова я попитах, член ли си на партията? Вика, да, член съм на партията. А вярваш ли в партията? Ами вярвам. И ти вярваш на партията, а партията казва, че религията е голямо заблуда и партията се бори срещу религиозните заблуди в България. Ти на коя страна си? На страната на партията ли си? Или на страната на църквата? Партията се бори срещу църквата. И тогава тя извади партийния си билет от чантата, накъса го на парчета, даде го на майката на Митко Царци и каза, прели го в кофта за буклук. До тук съм с партията. И като дойде, ние си говорихме с майката на. И по едно време тя казва, абе, много ми се доспа, може ли да полегна тук в пола на леглото? Викам, лягай. И докато ние аз си говорихме и тя заспа и закърка. Неколко нощи не беше спала, не беше мигнал. Действието не може да стоим и на тая страна, и на тая. Трябва покаяние. Сега аз ви казвам, че има партийни членове, които Бог ги изцери.
Ма те се отказаха от тая партия. Кога ги ти? Когато казаха, отричаме си. Защо? Той ще ви каже. Отиваме при такъв партия, те ни го питаме. Ти клел ли си се на партията, да бъдеш верен на партията и да изпълняваш всички заповеди на партийното ръководство? И той показа, не може без клетва. Не може без клетва. Не може да влезеш в тая партия без да се кълнеш. И аз съм се клел, нали, и той летеца там и той, член на партията и на, и на БКП, и на БСП, и жен, тази дъщеря му, като нареза партийните билети, и той дойде и вика, ето ви, Крум, Крум, нещата се променят, какво трябва? Покаяние. Покаяние, трябва да се разбере истината, трябва да видим на коя страна сме. Защото тая партия е съсипала България, колко свещеници са избити, колко, нали, момаци, свещеници, вярващи. Вземете, прочетете монахиня Валентина, нейните, тя описва, нали, тия живота на такива мъченици и християни, които са били избити. Това е едната страна, другата страна, както този човек веднага вика, детето ми да се оправи, не ме интересува нищо. Не ме интересува оръжие, не ме интересува бизнес, нищо, отмени си професията, стана охрана и детето му се оправи. И така трябва, да, какво е това? То Джозеф Принс, виж какво казва. Когато пиеш виното, ти си напомнеш, че кръвта на безгрешния Божия син не само ти донесе опрощение, тя те направи завинаги праведен, свят и безукорен. Е, как ще ни е направила завинаги? Ние през този живот мога да сгрешиме и завинаги не сме праведни и безукорни. Безукорен. Какво е? Има ли някой тук, който може да каже, че е безукорен? Безукорен. Завинаги правен. Завинаги правен или безукорен. Кой може да го каже това нещо? Освен Исус. Това са учители, които телевизията ги гледат, много наши брати и сестри, натоварват се от тия учители, не се притеснявай, Бог те обича, каквото и да грешиш, каквото и да правиш. Така е, Бог те обича, каквото и да правиш, обаче като идеш и го изповядаш пред Исус, пред Бога, Господ те, ти прощава. Има неща, които ние говорим, които са смъртни грехове и трябва да се изповядат пред един на друг, или пред свещеник, или един на друг. Така казва апостол Йоан, така казва апостол Яков. Изповядайте един други му греховете и молете се един за други, за да оздравеете. Не, няма проблеми, няма нужда да си изповядаме греховете. Ние, нали, ще се помолим на Господ, Господ цели и цели. Да, ама ето, не се получава. Не се получава. Затова очистете домовете си, братя и сестри. Знам, ето го и този сега. Йордан носи тук адвентна литература. И в тая адвентна литература попитайте ги дали какво става след смъртта. И те казват, след смъртта няма нищо. Все едно спиш. И когато дойде Исус, ще си събудиш. Ами там Исус казва на много места, ако човек и върши такъв и такъв грех, ще отиде там, където огъня му не умира и червея му не... Ба, червея му не умира и огъня му не угасва. Ама той, вика, го е казвал това, за да ги плаши, вика. Да плаши евреите да не грешат. Ами има, вика, една специален текст, в който се разказва за един беден Лазар и за един богаташ. Как този беден Лазар умира, ангелите го отнесят, занасят ловото на Аврама. Богаташа умира,
и беше занесен на мъки. Ами вика, това е пак приказка, с която Исус плаши евреите да не грешат. Ама викам, не може да е приказка, защото има име. Лазар. Щом има име Лазар, той е човек и съществува. И това е действителен случай. И затова, когато човека си отиде от този свят, тогава ще разбере къде, за къде е и къде, къде отива и къде се намира. И затова сега е времето да си кая. Сега е времето да викаме, помилвай ни Господи, смили се над нас Господи. Е, сега тук пише, че не можеш да си загубиш праведността. Не можеш да си загубиш праведността. Един път станал праведен. А какво казва апостол Павел? Да не би някой от вас да бъде като Исав, нечестив, който за паница леща загуби първородството си. А какво значи да не бъде някой като нас? Еми, може да си загуби праведността, може да си загуби първородството. За паница леща. И аз знам как си загубиха двама пастири своята праведност, когато на мен ми предложиха да подпишат декларация, че ще сътруднича на държава, молба на държавна сигурност, за да замина за Англия да уча богословие. И аз им отговорих, не мога да подпиша такава молба. Защо? Защото не искам невинни хора да страдат заради мен. И те отговорих. И ние не искаме. Добре, щом не искате, къде са братята Количеви? Ами те са в затвора. А защо са в затвора? Ами защото развиват трескава религиозна пропаганда. Е, вие нали казвате, че в България религиозната пропаганда е свободна. Обаче след този случай двама пастири, един конгрешански, един 50-ти пастир, заминаха след около един месец за Англия да учат богословие. Върнаха се и ги назначиха. Един е председател на Конгрешанския съюз, другия е председател на 50-тия съюз. Държавна сигурност си изпълни обещанието. Обаче и двамата се разболяха и си заминаха. И каква полза? И каква полза, че си председател или че си някакъв нещо? И така, моли да си загубиш праведността. Може, разбира се. Не можеш да си загубиш праведността. Край. Ето това са фалшиви учители. И защо? Защото ти учители гаделичка слуха на хората, за да може да ги приличат към себе си. Не се притеснявайте, каквото и да направите, каквото и престъпление да извършите, няма проблем. Вашите бъдещи грехове са простени. Така проповядват. Вашите бъдещи грехове са простени. Но оня, който върши грехове, смъртни грехове специално, разбира, усеща дали са му простени грехове. Затова, това, което казва апостол Павел, че иска Бог от нас, е да му бъдеме какви? Верни. Да устоиме верни до край. Това иска Господ. А не да правиме какво си искаме и няма проблем. Добре, сега ще се молим и за Веско, Господ да го благослови, ще молим и за сестра Динка. Ако има да кажеш нещо, излез напред. Ели, да се молим и за Ели. Тя, а тук ли е? Не, учите се. Тя да нема дело с сестра си. Не знам, на вратата ми казвам. А, каза ти да си му. Добре. Ще се молим и за Ели, тя си отишла, сигурно ни е добре. Кажи ве. Брат Петри, за майка ми Йоланта, Бог започва да я води. На НДК-то един брат харватин, вярваш, и донесе една книжка.
една книжка донесе, в НДК-то имаше евангелизация. Един хърватин, който говори полски, го запознахме с майка ми, се запознаха и даде една книжка за християнството. Хубава такава, в която така с прости думи човешки се говори за Христос. И тя я харесва, тя почва да търси Бога. Да. Има така желание да четем Словото, но да се молим за нея, както ти каза, Бог да работи в животи, амин, да дойде изцеление, спасение, там освобождение и така. И дума ни да настъпи мир, всякакви амин, чисти сили да напуснат така. Обаче, че ти си Евангелие, че ти си, абе, хванете си за Библията, бе, хора. Е, тя вика, майка, ама не може тия професори, тия учени отклоняват хората. Разберете ме, аз не го знам, той е хърватин, нали, хубаво, добре, харесва. Почвайте да четете Библията, ама четете от начало и четете повече и така ще навлезете в духа на Библията, в духа на Евангелието. А тия тълкователи непременно ще ви отклонят. Не. Малцина са тия, които ще ви кажат истина. Малко. Ето, виждаме този Уилям Макдоналд. Чудесни книги. Две чудесни книги, тълкования на Евангелието, на четирите Евангелия. И вътре в тия чудесни книги Дева Мария е родила още четирима синове и още много дъщери. Една отрова. На една каца мед, една лъжица отрова и е достатъчно. Една лъжица отрова, като сипеш на една каца мед, меда става за боклук. Така и тук. Внимавайте с тия книги. Има книги, които са насърчителни. Ама аз ви казвам, кои книги са насърчителни. Четете житията на светите. Четете добротолюбието. Това са изпитани книги. Неща, които са изживяни. Сега тия модернисти, които сега се появяват с и завляха тук пазара с какви ли не книги на будисти, на кришнари и така нататък. И народа не знае, не разбира, взима, чете, гълта и се натоварва и после вика, преследват ме духове, виждам, нали, чувам гласове, чувам, виждам видения, такива страховити. Защо? Защото си наготвал друга религия, готвал си и други учения. И затова очистете домовете си, огледайте се. Очистете домовете си. Сега и аз намерих някоя книга на последък, какво беше някакъв. Да, адвентист, някакъв адвентист. Накрая вам го разбрах, че адвентист. Абе, усещам нещо, че не е както трябва. Не както трябва и говори работи, които не са точно по Евангелие. Не са според Евангелие. И затова ви моля, почистете домовете си. Добре, да си изправим. Искам да попитам нещо. Искам да попитам вчера след концерта с Ценка, да, с сестра Ценка се среща, които си говорихме. И сега тя ми казва, аз я питам, ти викам да не си нещо с... За братите и сестрите. А тя ми вика, тя вика, вече си изгубил, аз така съм разбрала, може би аз грешно, че тя бе, аз си казвам, тя вече, нали, е чиста, непорочна, а тя вика, тя си изгубила детствеността. Кога? Когато вече, независимо, че е от Святия Дух, тя вече си изгубила детствеността. Кога? Кога? Когато е родила Исус, така ли? Така ми каза и аз викам, не го вярвам. Вие държите Ценка, обаче Ценка ги държи тия работи и аз Ценка съм я изобличавал, но тя си не се променя. Дева Мария е една като нас, тя е като мен. Дали е Ценка като Дева Мария? Не е като. Дали е така? Ама това преди години. Сега е по-кротка, защото гледа да... Но не се е покаяла за тия неща. И затова имат проблеми. И затова имат проблеми с дъщеря. Не може. Това е грях, който ще заведе маса хора в ада.
Ето Даян има откровение за тия пастири, които проповядат, че Дева Мария мала още ще. Ама Библията не го четем и тук. Ама защо хората не искат да го чуят? А там на кръста бяха майка му, Мария Магдалена, Мария Клеопова. И Мария, майката на Яков и Йосиф. Тя е друга Мария. Къде, къде слагате Яков и Йосиф в синовена? И, и го има на 3-4 места. И другата Мария беше с Мария Магдалена. Коя е тая друга Мария? Другата Мария, Мария Магдалена, беха на гроба, когато Исус възкръсна. Това е майката на Яков и Йосиф и на тия, тия четирима брати. И защо го отхвърлят и защо не искат да го приемат? Защото им е наложено така на сила да се говори, че Дева Мария е една обикновена жена и че тя не може да е майка на Господ. И аз го чувам, аз го слушах, Димчо го е записал, Тадево, се извинявам, се споменавам името му, но това е истина. Майката на Исус Христос не е майка на Господ. Това са негови думи, които ги чух от Амона да ги говори. А каква е? А Елисавета какво каза? Той е Святия Дух, чрез устата на Елисавета. Откъде ми да дойде майката на моя Господ? Кого да слушам? Тадео се ли Божието Слово? Божието. Разберете, това е ерес. И то е опасна ерес. Тя отдавна е осъдена. Отдавна е осъдена от... Ереста. Кой беше този? Ереста. Нестори. За те, Нестори, да, Нестори. А? Нестори е един... Нестори! Да. И той споменава за Нестори. Тадео, има един Нестори там, ама той нали, нещо споменава за него. Ама той, тая ерес на Нестори е осъдена. И който проповядва ереста на, на Нестори, да бъде анатема, да бъде трижди анатема. Изговорени са тия анатеми и тия анатеми са върху главите на тия хора. И, и тенка не може да се оттърве от, от тая лъжа. А Исус, това Дева Мария е една от нас. Как ще е една от вас? За каква е от вас? Когато тенка роди син и той е син, го разпъна и умре и възкръсне, тогава тенка ще бъде като Дева Мария. Ние тогава, говориме, говориме. Да? Брат Петре, ама сега да тенка за тези гнусни работи, които ви говори, който я поздравява, става съучастник с нейните дела. Ими, става. Става. Ми, защо? Как защо? Защото ние това... говориме... Винаги темата, но говорите с нея, разбираш. Казваме, че това не е така. Тя почва да умеква, ама ето продължава. Ама тя умеква... То се занимава с нея. Съгласи с вас. И на другия ден е също. Аз... Ти ли ще я поправиш? Аз се опитвам да... Ма ти не можеш, ти, ти не си Господ, ти не можеш да я поправиш. Тя е невменяема, непоправима. Не се занимавай с нея, защото ти става съобщник на злите и дела. Пише в Библията, не го поздравявай. И хитруват, и тия хора хитруват, които разпространяват. Вие видяхте каква война там в Солунска, когато стана дума, как скучиха някои. Там едно момиче скочи да говори, че тя е като нас. Петка каза ми, тя Дева Мария, няма ли грехове? И помните ли какво стана? Паднала. И няколко дни след това е паднала и си ударила главата в плоч. Тя е питала за друга жена, която се дава другата жена. Въпрос. А, питала за друга. За друга, да, заради другата жена. Ама другата жена и казала, питай дали да. Дева Мария не е имала грехове. И тя попитала за другата жена. Ама ти, ами, ако мене ме карат, аз ще питам ли? Аз ще питам ли? Да. И ми тя тава, ето това. Ма тя значи, става съучастник. Ма тя, тя са участник и тя значи, че не е убедена за това питане. Тя става съучастник. Що пита тая жена? И тая жена, дето я е попитала, после дойде да ме пита мене, ами да се помолиш да каже Господ, аз дали съм девце. Но не я чухте. Чухме. И аз си казах, знаеш ли кога, иди при, как се казват тия лекари? Гинеколог. Гинеколог, той ще ти каже дали си девца. Но кога можеш да загубиш девствеността без да знаеш?
Ами когато си дрогирана и си мъртва, пияна, тогава няма да разбереш. Или си дрогирана, или си мъртва, пияна. Тогава няма да разбереш какво е станало с теб. И какви са тия хора? Ами те нямат срам. Влиза в църква да задават такива въпроси. Да задават такива въпроси. Добре, че децата си отидаха да ви пушат. Но внимавайте, отрезвайте ги. Пастир, какъв ще да е? Щом проповядва ерес? Не, не съм съгласен с теб. Нали? Не може. Иначе бъдете верни. Как ще бъдем верни ние? Как ще бъдем верни? Ето, дявол каза, нали, Господ им е открил тия дечица да бъдат живи. Нали, нали така беше? Да. Ами, Света Богородица. Ние сме свидетели на колко хора, след като сега и аз съм я сънувал. Сега нещо говореха против католиците и аз се сънувах, че каза, питай ги, вика тия, които говорят против католиците, уважават ли свети Йосиф? Има ли църкви, православни църкви на името на свети Йосиф? И аз ги питам. А, има една църква, вика, ама мисля, че некъде и Пловдивско ли е. Ама Пловдивско, ама тя е католическа. Тя е в Първо май и е католическа. Така че... Има. А? В смисъл, признава се, проявява се, че свята мая се мълчи за него. Ама не почитат свети Йосиф така, както католиците го почитат. Да. Нали? Като обручен. А тия протестанти, па той е баща на братята на Исус. Глупости. То си има тоя. Хем искам да кажа брат Павел Игнатов. Ела тук да ти чуя. Искам да кажа брат Павел Игнатов, където ходи пример. Да. Той го казва, като тебе, че те са му братовчеди. Такъв смисъл набързо казвам. Румен го попитах един ден. Викам, искам да попитам, вие как, викам, приемате това, защото бяхме малко хора и той вика, нека някой да пита нещо. И викам за Дева Мария, за има ли брати и сестри, а Исус Христос е... И той вика, много хубав въпрос задаваш, но много такъв точен и нещо казва, задаваш. И почна да обяснява, че те са му братовчени, но той е така подредено. И въпреки всичко, че слушат, които ходят, да. Ето, слушат истината и казват не. Те слушат и не чуват. Значи, едни приемат, приемат. Той за истина. Дух на лъже пророка. Духа на лъже пророка ги говори тия неща. И тия жени, и тия, дето го са приели този дух. И те може да го слушат, но той гледа година хората, Павел Игнатов и Петър Велев, и говорят тия. Разберете ме, бъдете, дръжте здраво това учение. Тия четири души, за които става дума, е друга Мария. И това се води война много давно да се наложи. И аз си помня, че Мария в Ницарката, в Конгрешанската църква, Мария на Митко... На Митко Гълъбо. Те бяха Ницарите. И тя подава този въпрос и казва, ма чакаме, тук пише, че Мария е майка, друга Мария е майка на Яков и Йосиф. Става въпрос за другата. И като я подгориха тая полицарка и я изкараха болна, ненормална, психично болна, братите конгрешани. Нека ме чуят. И тя вика, подгориха ме за това, че казвам, че Дева Мария не е майка на тието. Но то го пише тук. Другата Мария е майка на Яков и Йосиф. А защо я гонят? Защото искат да наложат това, тая лъжа. Това е ерес. Нещо искрено. Ами стигаме до един разговор, дето беше така, искат така да бъде. Те искат така да бъде. Да. Така им ще искат така да бъде. Тя да е, нали? Като тя. Да. А те са уж, нали, последователи на Мартин Лютер. Мартин Лютер казва, що за глупост е това? Никаква
интимност Дева Мария не е имала с Йосиф. Това са думи на Мартин Лютер. Дали сте последователи на Лютер? Никаква интимност. И представяте ли си, това е Божия син. Те хора си е така си мислят. Е, могат ли? Еми могат, милиони хора могат без жена и жени, без мъже. Това са монахини и монаси от католическата, от православната и протестанти има такива. Могат. Иисус го казва, не го казвам аз. Когато той говореше какви са задълженията на мъжа към жената, апостолите го попитаха, ами ако са па такива задълженията на мъжа към жената, по-добре да не се жени. По-добре да какво отговори Исус? Някой се смахнали. Да, но на комуто е дадено. Не на всеки го е дадено да не се жени. А има хора, на които им е дадено да не се жени. И на жени, и на мъже. Но тук е войната, нали? Това е войната на партията. Да се ликвидира монашеството, защото ако тия монахини раждат, България ще стане 10 милиона. И като стане, какво ще стане, като стане 10 милиона? 10 милиона без дърници. Вместо 10 милиона станахме 6. От 10 на 6, от 8 на 6. Така че това е линия на партията. И тази линия на партията ние не можем да я рекламираме от навоните. Да си я рекламирате, да си я рекламирате. И така, сестро, брат Павел добре е отговорил. Те не са братовчели, а те са практически племеници, далечни племеници. Майка им е братовчетка на Дева Мария. Майка им е... То практически стерате. Е по линия на Йосиф, ама това е юридически племеници. Се явяват на Исус Христос. Защото Мария е дете на Йосиф от една друга Мария. Значи те са майка и дъщеря да. Марии. Да. Мария да. Алфеева е тази. Те са Алфееви деца, четиримата. И тя се явява на Йосиф дете. Те са внуци на Йосиф. Да, а те са внуци на Йосиф. Те са внуци на Йосиф. Тия деца са внуци на Йосиф. Внуци. Юридически племеници на Йосиф. И така че по-далеч на пример аз и аз. Братовчени такива, които са много възрастни и те имат тия родини от тех, нали, те са 2-3 поколения, техни внуци, сега са мои родини. Защото разликата в годините е много, много голяма. И така, не приемайте тия ерети и моля ви се, отрежете оценка за тия неща, защото за това Боримира е болна, за това оценка не върви. Нещата и не върват, защото проповядват ерес. Ние се борим да ги промениме. А? Не можеш бе, Яло. Искам да ги променя тия. Да ги променим, ама те... Не можеш да промениш. Казва Библията упорити. Упорити и не искат да се променят. Те искат те да докажат това, което те казват. То не е така. То не е вярно. Добре. Добре, да се изправи и да се моли. Да. Сестра Лидия, сина Мартин е освободен от наркотиците. Кой? Мартин, а сестра Лидия. Да, Мартин се е прибрал, още ми се обади пичето. Ходил е в Холандия. Една година и няколко месеца е бил на такъв лагер в Пловдив и като се е прибрал, това са думи на пичето, първата му работа беше да отиде и да се е надруса и да дойде от руса. Никакво попадеше. Ама той е будист, помниш ли като да? Той не се е покаял, защото е будист, не е християнин. Аз си казах, а пиче, а Буда, той е Буда, трябва да бъде извърлен. Не може, тия будистите може да си гълтат наркотици и да си въобразяват, че са в небето.
Той трябва да се покая, да изсвърли Буда, да се отрече и тогава да приема отново Господ Исус Христос. И молете се за Него, ние се молим, разбира се, ние се молим. Господи, слава да бъде името Ти. Духовна война е. Ето по църквите са се появили лъже учители, лъже пророци и поради тая причина аз вярвам, че това откровение за трите ангели, които те нанесат поражение върху земята, е вярно, поради това, че човеците не искат да се каят, не искат да се покаят. Те приемат лъже пророка, приемат лъже Христи, приемат Антихриста и искат да нагласат Евангелието по желанието на човеците и по желанието на положите на антихристите и положите на лъже пророците. Помогни ни на нас и давай ни ясни откровени и видения. Благодарим ти за тия видения на брата Ян и на лично ни говори и на нас и предупреждавай ни за всяка поява на лъже Христ и лъже пророк между нас. Моля те да ни предупреждаваш и да ни пазиш, а ние да стоим в чистото и пълно Христово Евангелие. Такова каквото е. И сега те молиме за Мартин, докосни сърцето му. Открий му къде го води Буда. Открий му какъв Бог ще стане Мартин. Натрусан с наркотици. Моля те, покажи му къде пътува, за да се стресне и да се събуди, да дойде на себе си, да повярва и да се кръсти в името на Отца, Сина и Светия Дух. Защото то като не е кръстен, той е отстранен от Божието семейство. Молим те, Господи, за Лора. Помилвай я, Господи. Мили се над нея, ако трябва да влезне в болница, отвори врати на болницата, да влезне и там да я лекуват докторите, но ти я благослови и дай искрено и спасително покаяние. Моля те за Силвия от долу към Арти, Господи, помилвай я, тя изповяда някои грехове пред мен. Разбира се, има и други грехове. Дай дух на покаяние. Да се изповяда по мирния договор, да остави греха и да се хвърли с краката ти като онази жена, която изми сестрата на Лазар, която изми с сълзите си краката си и с косата си ги изтри и те помаза с миното. Господи, помогни и на Силвия да се смири, да се изповяда, да остави греха, за да бъде спасена душата ви. Спаси душата и цели тялото ви. Изцели я, Господи, защото тялото се узнае, че е болна. Но те моля, Господи, изцели я, за да повярват мнозина, да се опомнят и да видят, че това е пътя. Изповядваме на греховете и оставяме на греха, за да бъдат спасени и целени люди свети. Моля те сега, дойди души святи, имени от глава на глава, изпълни ни със силата си от темето на главите до пръстите на краката ни, и изцелявай, и премахвай болки, болести, изцелявай диабет, изцелявай сърца, изцелявай бъбреци. Молим ти за брат Веско, изцели бъбреците му, изцели отделителната система, изцели Господи кръвосмилането, обмяната на веществата, Господи помилвай него, помилвай и майка му, смени се на този дом, защити ги, опази ги, Господи, слава да бъде небето ти. Моля ти, изцелявай кости, стави, жили, мускули. И изцелявай, Господи, всяка болест и всяка немощ от народа. Моля те, изцели Теодора и брати Павел. Вдигни ги от леглото, Господи, вдигни от леглото, Павел. Моля те, развързвай и освобождавай насилваните от дявола. Освобождавай вързаните от алкохол, вързаните от цигари, молим ти за
Господи, всички тие, които са обладани и вързани, молиме те за Ели, която си е заминала, изцели я, Господи, не знаем какъв е проблема, знам, че има проблеми в стомаха, в коремната област, изцели я и опази я в тия дела с сестра и да не я ощетят, Господи, смили се над нея. Молиме те, Господи, за Крис и за Кристина и за Розалия. Мили се на Твоя дом, Господи. Помилвай Твоя дом и освободи Крис и от Твоя демон, който я държи. И Твоя дом има база там, дявола, за да я държи. И ако има наследствено обременено, Господи, помилвай я. Слава да бъде на името Ти. Милост за брат Явор и цели напълно сърцето му, желия му, цялото му тяло, съвършено изцеление, простатата. И цели му, Господи, и цели, Господи, децата му, сестра Радка и цели, помилвай я, Господи, съвършено здраве дай и на дъщерите му, Господи, моля те, помилвай този дом и освети този дом и опази този дом от всяко зло. Милост, Господи, за Твоя народ. Бъди милостив към нас, грешните. Милост за брат Тимчо. Изцели го съвършено, крека му изцели. Изцели окото на майка му. Освободи брат му. От цигарите, от кохова, Господи, сине да ми насмили се над него. Но помогни му да отпърни цигарите, да отпърни алкохола. И ти си мощен да му дадеш сили, за да бъде развързан. Милост, Господи, за всички Твои люди, моля Ти за сестра Светелина, за пълно и съвършено здраве и царение на нея, също и на майка и Мариана, и цели сърцето и помилвай я, Господи. Благослови и сестра и на Свети, помилвай и Твоя дом. Бъди милостив, Господи, милост за брата Ти. Панталей, за Семенушка и цели съвършено Семенушка, бъди сина и Христо от този час, да не го огълне и да го изложи света, Господи. Разумявай го и пази го, Господи. Молиме Ти за Мартин, молиме Ти за Бойка и Цирия. Молиме Ти, Господи, и за Йордан. Подари му спасително покаяние, да не хитрува, но да застане пред Теб на колена и да извика. Милост, Господи, Исусе. Милост, Господи, молиме Ти за Божидар и за Неговия дом. Молиме Ти за Данчо Анеф и за него, Господи, помилвай го, той сега се радва, че се е хванал с някакъв бизнесмен. Обаче не се знае къде го води този бизнесмен, но да се покая и да търси Тебе, началника на живота. Моля Ти за Бойка и Серия, възстановия. Милост за Тони и за съпругата му, това ново семейство, благослови ги, опази ги от всяко зло. Благослови ги с чеда, Господи, помилвай ги, това желая. Те и двамата желаят, това има желанието да ги благослови с деца. Помилвай ги, Господи, слава Тебе. Мило за Его, освободи го от цигарите и алкохола. Освободи ги, Господи, всички тие, които са вързани с цигарите, вързани с алкохола. Сили им дай, Господи, да бъдат освободени и развързани, защото сме свидетели на такива хора, които си отидаха от този свят и не можаха да се развързат и освободят. И ги погубиха, алкохола и цигарите ги съсипаха. Мир дай на народа ни. Мир дай на България, не допускай война в България. Мир дай в Украина, Господи, дечица гинат, старци загиват, жени загиват. Господи, в разумните управници, моля Те, Боже, това грандомания,
това желание да владеят света. И виждаме, че се натига Господи и бури урагани по целия свят. Молиме Ти за покаяние на нашия народ. Тия градушки не са случайни, които унищожават реколтата и с Пазарджишкио. Там Черпан, Пазарджишкио унищожиха реколтата 100%. Явно има грях в тия бизнесмени. Награбили са земята на хората, обработват и се стараят да печелят, да трупат богатства и не си дават сметка къде отиват. Моля Те, Господи, упази страната ни от катастрофални земетресения. Ето чуваме в Сърбия земетресение, в Гърция земетресение, в Турция земетресение, в Румъния. Господи, в България да няма земетресения, да няма катастрофални земетресения, да не загиват хора. Каквито и бедствия да дойдат на България, молиме Те да няма жертви. Молиме Те през тази седмица, помогни ни да се доближим по-близко до Тебе, да бъдем повече в молитва, повече в общение, повече в четене на Божието Слово, което ни променя, което ни съживява. И Те молиме сега за Сенка и Боремира, освободи ги от тая пагубна ерес за братята и сестрите на Исус. Това е лъжа, която се е разпространява от антихристите. Освободи ума им, освободи душите им да не погинат, Господи, в разпространяването на тия ереси. Молиме Те, докарай ги до покаяние и тия пастири, които я проповядват. Стресни ги, събуди ги, яви им се страшен нощно време и покажи им къде пътуват с тия ереси, с това остъпление. Молиме Те, Господи, помилвай ни, помогни ни, прости ни, Света Богородице, че понякога разговаряме не със страх и трепет пред Теб, за Твоята чистота и святост. Господи, молиме Те, тие, които са се дух, са допуснали да се усъмнат в мисла, мислите си в сърцата си, изкорени тия лъжливи мисли, клеветнически мисли от сърцата им по адрес на Святата Богородица. Признаваме, Господи, изповядаме, че Твоята Майчица, Света Дева Мария, е Богородица, Господа родила. Господ на силите, слава да бъде неви. Алилуя! Алилуя, раме, кенчараме. Благодариме Ти, славиме Те и изповядваме, че Майката на Исус е Христо Дева, слава да бъде нивито Ти. Прости ни, че и ние също малко сме я почитали, малко сме почитали и свети Йосиф Обручника, който се е грижил за Тебе, Исусе, през всичкото време, като си пораснал и Те е пазил, и Те е носил и в Египет, и оттам Те е донесъл обратно, за да се изпълнат писанията, и бил покорен на Божието откровение и откровенията на ангела. Господи, милост за нас, които сме допуснали да слушаме такива проповедници и лъжеучители и не сме ги отрезвали веднага от себе си. Молиме Те да благословиш домовете ни, да благословиш душите ни, да благословиш телата ни, да изцариш телата ни, да изцариш роднините ни, близките ни. Тези, които имат деца, да опазиш децата им, Господи. Опази ги от света, да не ги изложи света, да не ги смъкне света и да погуби душите. Моля Те за децата на християните, Господи, говори на сърцата и в души святи, да не се увличат по лъжите, по измамите и по хитрата измама на лукавия. Слава да бъде името Ти. Молиме Те, бъди с нас през тези дни и през всичките дни на живота ни, докато сме на тази земя. И както пяхме в песента, да бъдем и с Теб през вечността.
там, където си ти, там, където е Твоята Свята Майка, Света Богородица, там, където са светите апостоли, да бъдем и ние, тук присъстващите на това място. Амин. Могли ни да устоим верни до край. Слава да бъде името ти и сега. Искаме да ти се помолиме, Отче святи и правени с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай ни го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Святого и Дева Мария, и стана човек, и е разнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в святията на Господа, животворящия, който от Отца изхожда, и умудрестваме, и ославяме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Ако някой има желание да свидетелства, може да каже нещо. Ами, ако няма, да завършим. Да? Днешният ден е Яков, големия Яков, Заведеев, се отбелязва днес. А днес е Яков, Заведеев. Ако има някой между нас, Яков, на сестра Мария Арменката, мисля, че синей се казваше Яков. И сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде със всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. В Израел. Амин. В Украина. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи.